Не може да повярвате къде продавам имот. И ако някой ми беше казал, че ще стоя точно тук днес, аз нямаше да му повярвам. Останете с мен до края, за да разберете защо се вълнувам толкова. Преди да ви покажа всичко отвътре, погледнете това. И имам усещането, че съм на едно от тези места, които не съществуват на картата. Това тук не е просто къща. Това е триетажен планински дом. 600 квадратни метра пространство, което спокойно може да се нарече и частно мини-имение. Масивно строителство, автентичен камък, масивно дърво и дух, който ви кара да кажете вау, още с прекрачване на прага на този дом. Само дневната е 100 квадратни метра. Високи тавани, естествена светлина, огромна камина, която ще ви запаля следващия път за огледа. Всичко тук е масивно, уютно и истинско. А точно до нея е кухнята. Модерна, напълно оборудвана, подходяща за сериозно готвене и големи събирания. От дневната се излиза на първата голяма и покрита тераса. 60 квадратни метра, идеална за големи приятелски събирания. А на втория етаж е и втората тераса с уникална панорамна гледка, но този път имаме и вана за спиращи дъха моменти. Къщата разполага с общо 6 спални, разпределени на втори и трети етаж, така че да има пространство и уединение за всеки. Баните са 7, това означава удобство, спокойствие и никакво чакане. Перфектната къща за голямо семейство или за гости, целогодишно. Има и отделен офис, подходящ за работа от разстояние, фокус, проекти или творчество. Къщата е ново строителство, но е направена така, че да запази изцяло духа на района. Естествен камък, дърво, автентични детайли. А вътре модерна, с най-високо качество и внимание към всеки детайл. А най-долу огромен гараж, в който събира 4 автомобила. Още по-нагоре в имота има отделна постройка. Панорамна барбекю зона, идеална за лятно готвене, приятели и дълги нощи. А дори още по-нагоре, най-високата точка на къщата, зона за джакузи. Представете си, гореща вода, свеж въздух и гледка, която се разлива над цялата долина. И това не е всичко. На територията на двора има допълнителна сервизна къща, подходяща за спортна зала, зала за игри или творческо студио. Всичко това прави имота още по-функционален и подходящ за активен начин на живот. И ако през цялото време сте се чудили къде точно се намира този имот, това е Лещин, едно от най-красивите и уникални места в България.